Един човек е бил много болен. Толкова болен, че са му оставали само няколко часа живот. Той е бил много влиятелна личност, достатъчно богат, за да си позволи най-добрите доктори, които може да му предложат близките. Когато на смъртния одър вече бил поканен най-добрият лекар, който се опитал да му помогне, направили специално отвара. Човекът с последни сили е трябвало да изпие отварата. Тък му подал ръката си и изведнъж се казал: "Очакайте!" Донесли писмо. "Прочети това, преди да изпиеш отварата, господарю." Отворили писмото и вътре е пишело: "Недей да пиеш тази отвара, защото този доктор ще те убие." Той трябваше да избере дали да пие или да не пие. Тогава той погледнал към доктор и казал: "Докторе, дайте ми да пия това,
но през цялото време ще те гледам в очите. Изпил цялата отвара. Когато изпил отварата, подал писмото на доктор. Искам да го прочетеш на глас. И той прочел: не дей да пиеш отварата, защото този човек ще те убие. Скъпи приятели, питам се аз, ако бях на негово място, какво ли бих могъл да направя? И знаете ли, накрая думите били на този мъж: аз ти вярвам, докторе. Имам доверие в твоят професионализъм и знам, че ти ще ме излекуваш. Въпреки, че в писмото пише: не дей да го правиш. Аз знам, че ти ще го направиш по най-добрият начин. Скъпи приятели, това, за което днес искам да говоря, е нещо, без което не можем да бъдем заедно с Бога. Дяволът днес ни казва: не дей да правиш това, което Бог ти казва, защото направиш ли го, живота ти няма да бъде щастлив. Купони няма да има. Щастие, какво щастие? Та ти се ограничаваш от всичко светско. Господ обаче, мои скъпи приятели, ни дава най-скъпото, което можем да имаме. Ако тази добродетел липсва в църквата, това задължително води до развалени отношения, до сърдечни наранявания между нас, до напрежение, което всички ни усещаме, че ни задушава. И тогава ние трябва да знаем, че народът Господен ще загуби своята мисия и своята цел на земята. И тази добродетел, без която ние не можем да живеем, е нещото, което, за съжаление, скъпи приятели, дявола ще напада многократно и много често. Без тази добродетел дявола ще минира църквата и отношенията помежду ни. Затова без тази добродетел Адам и Ева не можаха да живеят в Божието присъствие и се наложи Господ да ги изгони от Едем. И това е доверието, за което ще говорим днес. Без доверие колко щастливо може да е едно семейство? Без доверие колко послушни може да са едни деца? И как може да разчитат тези деца на своите родители? Това е причината тази добродетел дявола да напада многократно, защото знае, че успее ли да унищожи тази добродетел, нищо между нас няма да е според Божието намерение и Неговата воля. Скъпи приятели, трябва да знаем, че доверието в Бога, това е началото и краят на християнския живот. Без доверие може ли да отправиш молитва? Колко може да разчиташ на това, че Бог ще ти помага, без да му имаш доверие? Много пъти ми се е случвало нещата в живота ми да са в пълно противоречие на това, което аз съм искал от Господа. Кажеш му едно, Бог ти поднася друго, а да му имаш доверие. И нещата не върват в твоя полза, както в началото ти чакаш. И нещата върват така, че всичко срещу теб да е. Какво да правиш тогава? Как да действаш тогава? Когато умът ми не разбира, тогава, скъпи приятели, много пъти сме го казвали, трябва да се оставим на божественото провидение да промисли за животът ни. Може би ще са необходими повечко време и години, но Бог ще намери най-доброто за теб. Но от твоя страна се нуждае Бог да проявиш доверие. Да имаш доверие, че Бог няма да ме остави просто така. Той ще действа в живота ми. И ние някой път се питаме, що се намирам в болницата? Боже, не може ли другаде? Бог знае, имаш ли му доверие? Защо често пъти губим доверието си? Мога определено да кажа, че за вярващия човек доверието в Бога е началото на животът му чрез вяра в Христос или краят и загубата на вяра, която може да проявим. Без доверие, скъпи приятели, животът с Бога не ще може да бъде приятен. Без доверие всичко ще бъде тежко, толкова бременително за нас, че ние няма да се чувстваме комфортно. Без доверие в Господа не мога да вървя напред, кой знае колко. И точно във времето, когато всичко се срива, политическа система, икономическа криза, светът стига до стена, питам се, ние докъде стигнахме? Ние докъде стигнахме? Срина се доверието ни в Бога, срина се доверието ни в институциите, срина се във всичко. Скъпи приятели, искам да ви питам. На кого може да се има доверие? На човек или на Бога? Моля?
внимателно още веднъж питам. На кого може да се има доверие? На човек или на Бога? Бог толкова ли е глупав, че ми има доверие на мен? Защо Бог остави доверието си на нас? Моята църква, давам доверието си на църквата си. Те ще завършат делото в края. Боже, не може да се разберем. Ние вярваме, че трябва да имаме на теб доверие, а ти казваш, че трябва да ни имаш на нас доверие. Точно това е правилното, приятели. Не сте сбъркали в отговора си. Ние трябва да имаме доверие в Бога, а Бог ще прояви доверие в нас, защото без доверие е невъзможно общуването между мен и Бога. Невъзможно е, запомни, невъзможно е. Така, приятели, ние ще трябва да вървим напред и да знаем, че ние може да загубим вечността, когато дяволът поставя пред нас въпроси, на които ние нямаме ясен отговор. И сега въпросите, които дяволът поставя, винаги са да атакува личността на Бога. Скъпи приятели, искам да ви питам, какви ли въпроси са минали през главата ни и те са успяли да отслабят доверието ни в Бога? Искам да ви питам нещо друго. Чули ли сте някой да казва, че с честен труд забогатява ли се? Моля? А Библията казва, който работи с ръцете си, ще се обогати. Ама ние сме вече достатъчно приели, че това няма да стане. Питам, на кое имаш доверие? На онова, което е в света или онова, което Бог говори? И ние често пъти казваме, кажи, кой с честен труд? Братя, всички, които имат доверие в Бога, ще спечелят. Всички, които му нямат доверие, търсят далавери и всякакви други неща, които може да прибавим, те няма да имат доверие в Бога. На небето всъщност и в историята, която искам да представя днес, Адам и Ева загубиха в нещо много специално. В Битие 3 глава от 1 до 5 стих, забележете какво е посочено в Библията. 3 глава от 1 до 5. А змията беше най-хитра от всички полски животни, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената, истина ли каза Бог, да не ядете от никое дърво в градината? Скъпи приятели, само за малко да свалим темата още в първия стих. Въпросителните, вярно ли каза Господ, че това не трябва да го правите? Как мислите, Ева била ли информирана или не е била информирана? Какво отговаря Ева? Жената каза, втория стих, на змията, от плода на дърветата в градината можем да ядем, но от плода на дървото, което Бог е сред, което е сред градината, Бог каза, да не ядете от него и да не се докоснете до него, за да не умрете. Беше ли достатъчен повод за доверие това? Беше ли достатъчно да приемат, че това, което Бог им казва, е най-хубаво и най-скъпо за тях? Само, че дяволът знае, че малко ако загубиш доверие, ти наистина ще попаднеш точно там, където мислиш, че ще бъде най-спокойно и най-добра, всъщност ще бъде унищожително за теб. Докоснем ли се до него, са думите на Ева, ние ще умрем. Но дявол казва, не е вярно. Първото, което дявол иска да прави в живота ти, е да загубиш доверие в Господа. Бог казва, ако имаш нужда, моли се. Дявол казва, бе, стига с тия молитви, гони нещата както трябва и докато е време, дедето умира, ти ще се молиш. Има ли такива моменти? Някой дойде от църквата в най-тежката ти криза. Брат, мога ли да се моля за теб? Пламваш. Аз имам проблеми, той дойде да ми пречи сега. Ще се моли. Какво ще прави? Къде е доверието ти, приятелю? Доверието е сега. Когато Господ е изпратил народ да се моли за теб, не отказвай. А змията обаче каза на жената, никак няма да ти се случи това. Кой ти каза, че ще умреш? Ти остави какво си говоря там. Това, което всъщност ти ще получиш е петия стих. Но Бог знае, в деня, когато ядете от него, какво ще се случи? Ще виждате неща, които Бог е скрил от вас. И аз сега се питам, защо Бог е скрил много неща от мен? За добро ли ги е скрил или за зло? За добро или за зло? Бог ги е скрил. Обаче дявол праща врачки. Ебе, това, което Бог е скрил, чакай сега да видиш врачката как ще ти го открие. Мои приятели, има ли адвентисти, които отиват при врачки?
Защото не се доверяват на Бога. Молят се, не става. Нещата, катинарите са затворени там, конците и сапуните. И Бог не може да оправи нещата. Очите ми не може да се отворят. Защото когато едете от Него, ще ви се отворят очите. И това, което ще направите, не само, че ще бъдете с отворени очи, но ще бъдете като Бога. И ще познаете много неща. Чак числата от тотото ще познаете. Скъпи приятели, доверието, което губим, е унищожително за всички от Божият народ. Губиш ли доверието си в Бога, ти не можеш да продължиш пътя към небето. И дяволът ще те стопира на всеки ъгъл, на всяка улица, на всяка крачка да загубиш доверие. И ние се обръщаме към дяволите за помощ. И дяволите идват при нас, казва, ще ти разкрия бъдещето. Дай си ръката да видя ръката ти и ти представяш ръката и той казва, дълъг път те чака. Много дълъг път те чака. Ама и дълги пари те чака да дадеш. Скъпи приятели, ние трябва да бъдем разумни хора. Дявола винаги ще ни представя любопитни неща за живота ни. Знаеш ли какво ще ти се случи? И дявола ще те докосне точно там, където много те боли. И точно там, където ти си любопитен. Бих ти казал нещо за детето ти, ама ти не искаш. Ти ще съжаляваш. И ти, добре, кажи какво има. Само това кажи. И дявола ще ти каже, ще ти се отворят очите. И ще виждаш много неща, и като видиш много неща, чак ще бъдеш изгонен от рая. Това се случи с Адам и Ева. Отвориха им се очите, и те видяха, че са били излъгани. И накрая, като ни се отворят очите, дявола ще ни се присмива за това, че сме имали възможност да имаме доверие в Бога, а ние сме го загубили и сме го продали за стотинки. Това, в което ще се прицелва дявола, сега в райската градина бе именно доверието на Ева в Бога. Когато Бог скрива нещо от мен, аз не го разбирам. Защо бе, Господи? Защо става така нещата? Защо не ги разбирам? Бисере, остави се с доверие в ръката ми. Остави се с доверие. Никога няма да забравя момента, в който много пъти съм го разказвал. Бях застрашен от това да ми изгонят и уволнят от работа заради съботата. Няма да забравя този ден. Когато ми извикаха в петък, казаха, утре сме на работа, аз казах не. Обаче без мен не може да върви бригада, защото бях шофьор на камиона. И те казват, ако не дойдеш на работа, трябва в понеделник да напускаш. Напускам. И когато отидох на работа, всички други имаха по-голямо убеждение и доверие в това, което правих, отколкото аз в Бога. И всичките, нали знаете, преди да те уволнят, как... Всичките ти приятели знаят какво ще стане, само ти не знаеш. И всички си говориха какво става, и аз бях в камиона и гледах, и знам, че нещо става с мен. Всичко показваше, че нещо става с мен, ама доверието ми го нямаше. Трябваше да се успокоя. И изведнъж, когато застанах вътре, каза, Господи, ако си решил да сляза от този камион, волята ти да бъде. Ама у дома има малко дете и дявол почва. Какво ще стане сега? Криза, 97-ма година. Какво ще правиш? Къде ще работиш? Какво ще се случи сега? Хаса да видиш откъде ще вземеш 5 стотинки да купиш мляко на детето? Какви ли мисли дяволът не почва да прекарва в умът ми? И тогава трябваше да се помоля. Боже, ти решаваш. Моля те, доверявам ти се. Помогни ми. Прости на неверието ми. Идват хората. Викате шефа. Слизам от камиона. Знам какво се случва вече. Картината е ясна. И ми дават... заповедта за уволнение. И ми дадоха заповедта за уволнение. Цяла седмица, две вкъщи, борба. Каза ли ти Господ нещо? Каза ми. Знае Бог обаче, че ако ти направиш другото, и в главата ми почнаха да минат. Виждаш ли? Бог не мисли за теб. Бог не мисли за теб, както ти мислиш. Затова почвай. Тогава беше печеливше да отидеш и да продаваш в Македония цигари и бензин. И аз почнах да мисля. Дали да не отида и да правя това, дали да не направя другото, дали да не направя, ще ми се отворят очите, бе, ще виждам всичко. И в един момент нещо ми каза, ти на Бог ли разчиташ или на себе си? Каза ли ти Господ да не го правиш? Каза ми го Господ. Ама дяволът ме напира отвътре. Давай, Бог те свали от там, виж, че за нищо те не зачетоха, толкова можеше да помагаш там, те от тебе нямат нужда и Бог няма нужда от теб. Доверих му се на Бога. Много борба обаче, братя. Много борба. Въпреки, че не знаех защо ме свалих от камиона, мина време и разбрах. Трябваше да ме направят пастор.
но просто докато стигна до това да стана пастор, Бог трябваше да ми помогне да имам доверие в Него. И когато се прибрах у дома, знаете ли, ще кажа, може да не съм прав. Много често разбирам кога хората нямат пари, защото съм го преживял. Видиш ли човек с ръце в джобовете? Обикновено, когато имаш пари, се пазиш да не бъркаш, да не ти паднат. Ама като нямаш, си топлиш ръчичките. Така, скъпи приятели, трябва да бъдем много внимателни, защото онова, което всъщност дявола иска да ни научи, е ние да загубим доверието си в това, че Бог се грижи за нас и ме обича. Искам да ви питам, вярваме ли с доверие, че Господ ни обича? Или Господ някога ме обича, ама вече не ме обича? Мои приятели, това е човешката ни преценка. И дявола знае, че накарани ни да мислим по този начин, ние започваме да съдим Господа по несправедлив начин. Независимо къде си и какво си, ти обичаш децата си, независимо колко добри или недобри са децата ти. А кажи, как да не ги обичаш? Колко повече небесният Бог обича всички, които сме тук. Обаче дявол иска това да загубим. Това доверие, че Бог ме обича. И когато изпаднеш някога, не дай Боже, особено на легло, да кажеш, Господ се отказа от мен. Никога Господ не може да се откаже от теб. Може баща и майка, казва Библията, да те забравят и да те оставят и да не те зачитат и да не искат да ти помагат, но това не може да стане при Бога, защото Бог е любов. И ако обича нещо много на земята, то е, това си ти. Обаче дяволът иска един Бог, като родител, който иска да ни помогне, ние да му се опълчим и да не му се доверим. И когато Бог иска да ми помогне, ние да не приемем неговата подкрепа и неговата помощ. Скъпи приятели, негласно влизаме във война с Господа. Причината за безрадостният християнски живот, скъпи приятели, е неспособността на човека да се довери на Бога. Ние сме в църквата, но не сме щастливи и радостни. Нямаме доверие в Господа. Знаете ли, когато стана земетресение, много малко, беше ми много интересно за това, че аз бях на амвона. И когато казахме сега да се помолим тихичко, отворих си очите, казах, хайде кръвното. Обаче в един момент видях, че всички почват да се оглеждат. Викам, край, не е кръвното. Земетресение. Мои приятели, тогава казах, приятели, спокойно, всички го усетихме. Майко мила, какво спокойно бе, брат. Беше невероятно нещо. Уж спокойствие, уж доверие. И в един момент се оказа, че загубихме доверието си в Бога. Някои седяха. Скъпи приятели, да имаме доверие в Бога означава каквото и да преживявам в живота си, да знам, че няма нещо, което Бог да не знае и за което Бог да не е промислил изходен път. Искам да питам църквата. Вярваме ли, че Господ ще намери изход и за мен и за теб? Болен си? Бог ще намери изход. Притеснен си? Бог ще намери изход. Смутен си? Бог ще намери изход. Коринтяни 10:13. Помните ли какво казваше? Никакво изпитание. Не ни е постигнало и не може да носим повече, колкото какво ни е силата. Но заедно с това изпитание Бог ще направи нещо, което Той ще се вземе като родител да прави. Това, което Бог иска от мен и от теб, е да му се доверим. Да имаме доверието, без което ние не можем да вървим заедно. Един мъж и жена, ако си нямат доверие, колко семейство ще бъдат те? Колко време? Аз не мога да определя кой знае колко време, но ще бъде достатъчно кратко. Загубата на доверие, скъпи приятели, ограбва човека, помнете го. И особено му прави сърцето закоравяло и неспособно да приема небесни дарове. Думите, които Бог отправя към нас са записани в Еремия 31 глава. Третия стих, 31:3, в Еремия 31, трети стих. Ето какво споделя Божието Слово. Еремия 31:3. Третия стих, приятели. Господ ми се яви отдалеч и каза, да, с вечна любов те въздубих и те привлякох. Скъпи приятели, думите на Господа, вечна любов те възлюбих.
трябва да ни помогне да му се доверим, когато сме смутени, когато има сълзи в очите ни, когато нещата не върват както трябва. Скоро Господ ще обърше сълзата от очите ни. Амин. Скоро Бог ще ни каже, не се бой, защото това, през което трябваше да минеш, е единственият път, по който ти ще научиш нещата, които ще ти помогнат да ми имаш доверие. Много пъти съм си мислил, дали и аз и ти ще му имаме доверие, когато сме притиснати от обстоятелствата на живота ни. Какво означава това? Неговата любов никога няма да се влияе от нашето поведение. Мои приятели, хората сме неблагодарни. Има една хубава поговорка, няма ненаказано добро. Като правиш добро и веднага хората ти отвръщат със зло. Но онова, което Бог прави, е всъщност да не се влияе от това, което ние си мислим. Бог не е както днес с настроение, утре без настроение. Възлюбих те с вечна любов. Приемам те такъв, какъвто си дошъл при мен. И толкова много те обичам, че искам да направя от теб един скъпоценен камък. Нещо, което ще е невероятно скъпо. Той ме обича с цялата възможна любов на един Бог и съсредоточава своето внимание върху нас, като единствен човек на земята живеещ. Когато моето дете излезе някъде, сигурно батерията му често пада, защото през 5 минути майка му звъни, къде си? Какво правиш сега? Къде си? Какво става с теб? Какво правиш? И някой път казвам, стига де, остави човека да диша. Вие мъжете не разбирате това. Майки, осъзнавам, че ние мъжете до някъде не го разбираме. Майката обаче, Божията любов е най-близо до майчината. Майките са непрекъснато в напрежение. Какво става с децата им? Колко повече Бог? Нямате на църква. Докато се усети пастора да пита, къде си? Първо Господ задава въпроса на ангелите. Къде си над ми? И тогава ангелите дават отчет. Той е там и там, той това прави. Угу. Скъпи приятели, никога на Господа не му е чуждо това, което се случва с тебе. Бог никога няма да ни лъже. Кръстът е измерението на Божията любов към нас. Скъпи приятели, Господ, за да ни покаже колко много ни обича, не ни купува цветя да ни поднася. Не знам какво толкова харесваме в цветята, но те са израз на какво? На изразяване на специални чувства към човека. Дали ще е любов, дали ще е признателност, дали ще е уважение, но това, което Христос поднася на църквата си, е неговото разпятие. Неговата скъпа кръв. И знаете ли, когато има смущение, когато има нещо в живота ми, винаги казвам, Господи, в заслугите на Твоята скъпа кръв, моля те, намеси се в живота ни. И знаете ли, винаги ще помни, че това е дарът даден за мен. А ти какво ще помниш? Исус много лесно можеше да избяга. Исус много лесно можеше всички да ги накаже там. Преди няколко дена с моя син видяхме една картина, която хем ме накара да се смея, хем ме накара да се замисля, хем ме накара да се натъжа. Исус Христос с невероятно тяло като на Арнолд Шварценегер, който е изчупил кръста. Бог не го е направил. Бог остана там. Защото ако не беше Той там, сега щяхме да сме аз и ти. И твоите деца, които много обичаш. И се ги пазиш да легнат на хубавото легло, да имат хубавата постелка, а забравяш, че това се случи благодарение на този, който ни възлюби с вечна любов. Без съгласието на Господа Бога, можем ли да сме живи? Без желанието на Бог да ни помага, докъде ще стигнем? Затова ние трябва да подхождаме, скъпи приятели, с любов. Няма да ни подведе и да ни изиграе, да насочи живота ни в улица без изход. Никога Господ няма да те прикара там, че ти да бъдеш опропастен в живота си. Трябва с доверие да подхождаме. Щом Господ го е казал, прави го. Щом Бог ти каза, моли се, моли се. Щом Бог ти каза, ходи на църква, ходи на църква. Щом Бог ти казва, не се интересува това, което аз крих от теб. Тогава не го търси. Довери му се. Много пъти ще ни се наложи, скъпи приятели,
да включаме в действие доверието ни. Много пъти ще ни се наложи, помнете. И ние няма да разбираме защо така стават нещата. И трябва да кажем това и на децата ни. Учете децата, скъпи приятели, да се доверят на Бога, дори когато нещата не стават както те искат и както сме им казали ние. Децата ни трябва да знаят това, което и ние знаем за Бога. И ние трябва да направим всичко възможно да имаме доверие на този, който ни води. Един ден, един баща се опитвал да разкаже на детето си приказка. Разказал му е всички библейски приказки. Когато свършил, детето каза: бе, татко, кажи ми друга приказка, не от Библията. Кажи ми приказки искам, не разказ. Бащата се чудил какво да му каже. Той е знаел само библейските истории. Тогава казал: сине, ще ти разкажа една приказка. На времето имал един овчар, който имал много хубави агънца. И тия агънца много са обичали своят овчар. Но един ден в бараката там, което ги е гледал, е имало дупка. И една овчица излязла там и избягала. И един вълк тръгнал да я гони. Овчара обаче е притеснен, когато преброил овцете си, видял, че я няма. Тръгнал да я търси. И преди вълкът да скочи да убие, той намери лагънцето и го прибрал отново в кошарата. Така свърши приказката. Легнали си, бащата спокоен, че е разказал цялата приказка. Детето потупнал баща си по рамото: тате, кажи, абе овчара, защо не оправил дупката? Скъпи приятели, точно тази дупка, която зее в живота ни, е липсата на доверие в Господа. И тези, които ще се заемем да затворим тази дупка в живота ни, е да изграждаме доверие в Господа. Стига сме се съмнявали в Бога. Защото овцете една по една ще излязат оттам. А ако ние не изграждаме доверие в Господа, и децата ни ще излязат от Божието присъствие, ако ние не изграждаме доверие в Господа. Така че, ние трябва да направим всичко възможно да имаме доверие в Бога. Бог никога няма да ни остави без да се намеси в живота ни и без да ни помага. И така, скъпи приятели, много бързо мина времето и трябва да направим заключение. Какво трябва да знаем? Единствено силата на Святия Дух ще ни помогне отново да се подсигури отношението и връзката ни според Божието намерение. Ние трябва да знаем, че онова, което Бог ще ни помогне, за да се подобри в атмосферата на отношенията ни, е любовта и единството, което ние ще покажем в църквата. Това, което всъщност ще се изрази в живота на всички ни, когато имаме доверие, е едно специално отношение. Когато имаш доверие на мъжът си, ти не се притесняваш коя кръчма е отишъл, ти не се притесняваш кое заведение е минал, ти не се притесняваш пред коя къща е спрял, защото твоето доверие ти казва: където и да е мъжът ми, той ще ми остане верен. Където и да минава животът ми, Бог ще се намеси и ще ми помага. Каквото и да се случва с мен, Бог ще ме избави. Ако съм се изгубил, Бог ще ме намери. А ако съм загубил доверието си, Бог ще ме срещне, за да ме убеди да имам доверие в Него. Скъпи приятели, тогава ние трябва да знаем, че това, което Бог ще направи, е да излива небесни благословения на отношение между мен и Него. Без доверие църквата ще пропадне. Без доверие ние няма да имаме приятелски отношения. Без доверие ние няма да сме твърди християни. Без доверие ние няма да чакаме Исус да дойде от небето. Без доверие ние никога няма да сме силни като личности. Затова нека да започнем от днес да се доверяваме на Господа с цялото си сърце и да знаем, че нямаме ли доверие, не можем да бъдем заедно с Бога. Бог да ни помогне в това. Амин. Скъпи приятели и брати и сестри, нека първо да благодарим, разбира се, на нашия Бог, след това на нашия пастор за изнесеното слово тази сутрин. Сега ще чуем още една хорова песен за прослава на нашия Бог.
места, преди се справим, аз ще ви предам едно съобщение. Изправете се, разбира се. Да не забрави църквата да остане след молитвата и новокръщаемите също. Нека да се помолим. Боже свят и праведни, благодаря ти за това, че си ни дал съботния ден, да се съберем всички в Твое име, нека бъде слава на Теб и на Твоето трединство. Но Боже мой, многото моля, сърце и душа, всеки ден от нас се довери напълно на Теб и да се предаде Господи Исусе, защото тогава ще има успех в нашия живот. Моля Те, сърце и душа, да не опазиш от лукави от Неговите примки, да осуетиш Неговите планове, Създателю. Многото моля сега, сърце и душа, да благословиш всеки ден, който е станал пред Теб. Моля Те да се прибере всеки ден със своето благословение вкъщи в своя дом. И моля Те, сърце и душа, Господи Исусе, бъди винаги с нас. Благодаря Ти, Господи, че всичко е минало по Твое ръководство за операцията на Симеон. Моля Те да го благословиш и неговото семейство, Господи Исусе. Благодарим Ти за това, че Ти имаме. Нека бъде слава на Теб и на Твоето трединство. Амин. Само преди тихата молитва, всички, които си скарали библейски, искат да се кръстят, но не можаха да минат този петък при нас пред църковния съвет, нека да го направят във вторник, веднага след молитвата. Ще ги чакаме отзад в залата. Благодаря. Отново напомняме на църквата, че трябва да останем, а на приятелите им пожелаваме спокойна, благословена